Здравейте с последното издание на 100% будни за 2022, казвам го. Измина още една година, в която България отново не игра на световното по-футбол. Алелуя. Но пък Катар чудесно ни замести. 3 мача, 3 загуби. Перфектно. Спешни смени се наложиха в последната минута и в нашия отбор. Както виждате, централният ни нападател Мария Андонова беше заменена от универсалния играч от халфовата линия Павел Владимиров с универсален ръст. Причината обаче за тази рокада е подготовката за новогодишната трапеза и баница, за която Мария започна да тренира още днес. Крайно време е Мария да си види децата. Толкова много деца. Изминалата година беше изключително богата на събития от българския шоу-бизнес. Благо Георгиев вдигна сватба за пореден път. А Васко Жабата и Цеца Мецата, уважаеми зрители, станаха по-популярни от Адел и Делю Хайдутин, взети заедно. Друга по-пикона. Божинката. Валерий Божинката напусна отбора на септември. Кога? През октомври. Просто защото вече било октомври. Добре, наистина. Се смеем, сами си пишем. Ама то не е лоша работа, наистина. Какво ли не видяхме през 2022 година? От избори всеки месец до жена, летяща с тротинетка по магистрала, която се оказа, е точно жена през така, нали? Какво видяхме още? Концерт с мижев интерес, ремонт на павета, на жълтите паветата, чак до комитета по посрещането на Илон Мъск в Бело градчик. Точно така. Говори се, че дори знаменитите мускалчета с розово масло ще бъдат ребрандирани и вече ще се казват как мъскалчета. Между другото, не знам дали знаеш коя ще бъде първите думи, които ще чуе Илон Мъск като касне на летището у нас. Я да чуя. Приятно ми е Николета Лозанова. Най-радо се да през тази година обаче, че какво най-сетне изпратихме COVID по живо, по здраво. Извън шегите обаче, измина една година, която всички ние наистина бихме искали по-бързо да забравим. Година на война, на тежка икономическа, енергийна, хуманитарна криза. Не само у нас, в целия свят, не само в региона. Затова решихме днес да не раздаваме награди, а да направим едно малко по-различно предаване. Предаване, което няма да се фокусира върху и без това преекспонираните в пространството тежки теми и черни статистики. В последното издание на 100% будни за 2022 година ще си поговорим приятелски с едним наистина много приятни хора за интересните и заслужилите по някакъв начин вниманието ни теми и събития в годината на водния бивол. За целта разделяме студиото условно на 2 сета. Сет годишни сензации, малко като такива стюарди в самолет, и сет поводи за гордост. Разбира се, няма как да поберем цялата 2022 в рамките само на едно предаване.